В мига, когато свещеника хвърли кръста, 30 мъже се потопиха в ледените води. Всеки искаше пръв да го намери, но кръстът изчезна. Търсихме до 7 часа вечерта, търсихме, просто не знам какво стана, няма го. Сега чакаме да се стопли малко, ще продължим търсенето. Надяваме се да го намерим. В търсенето се включи и багер, но без резултат. Та вечер съм го сънувал кръста, тук под един мукет червен, ама мислям, че не гледам тук червен мукет. Бе го сънувал меден. И аз мисля, че вчера, като го пуснаха, изглежда да се плъзна по найлона, защото имаше много голям найлон, пространството беше нагоре и директно да се изплъзга, без да го види никой. Мистерията с изчезналия кръст свещеник и миряни тълкуват различно. Не смятам, че това е лоша полижба. Това е знак на обединение. Мисля, че не е на добро, но дано как е Господ решил така. Издирваният кръст е направен от алпака, а една от версиите е, че вместо да помогне за намирането му, багерът го е заровил надълбоко. За BTV новините Ирина Жерева.